Децата до 2 години с нулево екранно време, до 12 максимум по час-два. Това ни съветват в чисто ново ръководство за родители с насоки за детското здраве. Сега, съгласен ли е с препоръките в него? Ще попитаме доктора по невробиология Стоян Везенков. Добре сте ни дошли, докторе. Здравейте. Здравейте. Много сложно е невробиологията. И какво ни казва тя в тези смутни времена? Категорично против толкова, как да кажа, леки мерки. Те са стандартните, те ги има от 5-6 години. Все по-консервативни стават по света. Примерно французите го дигат на 3, в Канада се предвижда до 5, а нашето мнение, нашия опит, който така имаме от години, преди 9 години не трябва да има никакви екрани при децата, а до 3 нашето мнение е, че трябва да се криминализира тази дейност. Защото последиците за детското развитие са ужасяващи. Да се криминализира, това звучи малко крайно за някои хора. Да, защото е такова. Една трета от децата ни в момента, от ка поколението, не говорят. Имат тежки развойни дефицити, и то в мирно време. Без да има абсолютно никакъв генетичен или друг фактор, който да дава един такъв ръст експоненциален по 2. Всяка година се увеличават децата с генерализирано разстройство на развитието. Извинявам се, че питам, това ваше изследване ли? Не. Това, не, което казвам за удвояването, не е наше. Да. Но това, което виждаме, нали, и всички го виждат, просто затваряме си очите пред този феномен, че децата все по-късно проговарят, все по-големи дефицити имат, поведенчески или от така наречения аутистичен спектър. Как да кажа, защото е повсеместно, лека по лека свикваме с тази нова норма. И един от нашите въпроси преди няколко години беше, това диагноза ли ще бъде, ще остане или ще бъде бъдеще норма? И вървим скоропостижно към това. Нали, диагноза на обществото ли ни е това? Абсолютно. Или... Защото зависими родители възпитават млади. Имам предвид, възпитават и са толерантни към този феномен. Бащи геймери, или шопинг, социални мрежи, или там каквото и да е. Представете си, те няма да... За тях е нещо нормално детето им да ползва устройства, защото и те ги ползват. Казахте, много ми интересно. Бащи геймери, малко по-късно Сашо Кадиев. Малко по-късно имаме, да, гост специален Сашо Кадиев. Преди 10 години имахме разговор точно в това студио с него. И 2 години по-късно... Че всичко е окей, че няма проблеми. 2 години по-късно влезе в международния класификатор на заболяванията, когато му го казвах това нещо. Нали, смисъл такъв, нещата са много драматични от гледна точка на най-малките. Ние не сме против технологиите, но развитието на малките е ощетено. Това, не се шегувам това, което казвам, че трябва да се криминализира, защото това е средна и тежка телесна повреда. Ако знаете по какъв начин се отразява екрана върху детския мозък. По какъв? Как жестоко се отразява? Защото питам ви, защото виждате какво се случва в ежедневието. Никъдето да излезете в момента, дори в трафика, за мое огромно съжаление, хората си на всеки един светофар си гледат телефоните. Вече няма очен контакт. Хората не се гледат в очите вече, когато ходят някъде по улиците. А родителите, големите, възрастните хора всъщност са в устройствата. Как променяме това? Как се отразява това нещо? Какво прави на мозъка? Ние трябва да спреме да говорим за екранно време. И трябва да заговорим ясно за екраната зависимост. Зависимост като всяка друга. Защо всичко, което се отнася за зависимост, е 18+. Кой се замисля за това? Всичко. Тоест, екраната зависимост... Защо? Защото децата са много по-склонни към зависимост, каквато и да е. И всяка зависимост спира развитието там, където е. Тоест, ако на 12 години един тинейджър го хване зависимостта, каквато и да е, тук включваме обаче и екраната, примерно гейминг или там каквото и да било, развитието му спира. Социалните контакти, социалният интерес приключва, той се затваря в себе си и освен това няма никакъв интерес към учене, да не говорим. Нали, това е следващата пандемия. В училищата ще има все повече деца, които въобще няма да искат да ходят на училище, не да учат. Но ето някой казва, че през таблетите, през телефоните може да се учим приложения, обучителни приложения. Ако се ползваха за това, те не се ползват за това. Няма проблеми да се ползват след 12 годишна възраст за учебници. Какво излиза в крайна сметка? Ние родители, които искат да притъпят детския шум, било то в ресторант или на друго публично място, просто дават един таблет на детето и всъщност така му вреждат драстично и крайно. Естествено. И сега си представете, само си го представете. Слизаме на 2 годишна възраст. Даваме му, правим зависимо детето. И развитието му спира. Разбирате ли? Ето това не си дава. По-подробно какво означава това? Защото означава, хората го чуват, обаче не означава, си представят конкретни неща. Означава, че дете на 3-4 години не говори,
има инфантилно поведение, още с биберона, още е с памперс, още примерно се храни изключително еднообразно. Но държи не е таблет, захранен. Това ли искате? Да, защото е хранен пред екрана, за да се успокоява, му дават екрана, за да стои мирно в ресторанта или в колата, му дават екран. И то се пристрастява, ама истински се пристрастява. А всяко пристрастяване води до абсолютно промени, включително морфологични при децата, когато са изложени на екрани от такава ранна детска възраст. Но, разбирате ли за какво говоря? Да предположим, че това се криминализира. Как може да се, да се упражни регулира контрол? Да. Нека да знаят хората. Родителите ще си носят отговорността, така или иначе, дали ще се крият или... Това е техен проблем. Въпросът е обществото да заяви ясно, че това е ощетяване на децата. И пак казвам, по световен мащаб все по-консервативни стават мненията. Нашето е консервативно от самото начало, защото ние работиме с увредени деца и нещо повече. Когато детоксикираме, т.е. махнеме напълно екраните, когато проведем една тежка терапия, за да върнем тези деца, в момента, когато, примерно след 4-5 месечен детокс на екранен, отново се върнат екраните, веднага се връщат инфантилните модели. Това нарекохме травма, екранна травма. Тоест, веднъж индуцирана някаква промяна в мозъка и в нервната система на детето, то остава, ако не се терапевтира. Разбирате ли за какво говорим? Той на 12, на 13 ще бъде склонен към всякакви други зависимости. Тоест, риска зависимостта да мигрира в всякаква друга зависимост е реален. И то така се случва. И големият довод срещу екранната зависимост е, да, от една година детето вече няма екрани, подобрение няма. И това е в спектъра, да речем, аутистичния спектър. Да, заради тази травма. Защото е увредено вече детето и реално като както тежкото неглижиране. Представете си, там развитие няма. Специалистите знаят, когато на детето не е обръщано внимание, когато е травмирано по някакъв... MSC Yacht Club. Ihr exklusives hideaway in einer Welt voller Möglichkeiten. Unser Gehirn ist genial. Es kann eine Idee erschaffen und sie groß machen. Größer. Und größer. Und was unser Gehirn nicht kann, können Sie mit einer Website von Strato für nur 1 Euro pro Monat. Strato. Wollen Sie Ihre Serverwerbung wirklich in die Wüste schicken? Sprechen Sie lieber die richtigen Personen an. Mit passgenauem Targeting von LinkedIn Ads. Какъв начин развитието му страда. Тук по същия начин екраните увреждат детето и го травмират. Вие имате един много интересен тест, който определя всъщност. Да, и ще се радвам, защото вие ще сте първите, които ще го покажете в ефир. Да, ние сега ще го покажем. Разкажете малко повече за този тест. Така, този тест в момента набира страшна популярност по цял свят. Не за друго, защото всички специалисти по ранно детско развитие знаят какво означават примитивните рефлекси. Този рефлекс го нарекохме екранно индуциран патологичен вестибуларен рефлекс. При нормалните деца, както се вижда в момента, те се радват, защото родител или терапевта си играе с тях и всичко сензорната интеграция е перфектна, сензомоторната интеграция, докато тук, вижте сега, едно дете с диагноза аутизъм, когато се повдигне, той изпада в паника. Чува се писък, разтреперване. То не се преобръща, нали? Така, точно така. И ужасът е жесток, паниката е жестока. Това показва ясно, че вестибуларният апарат е ранен от зрителната система и слуховата включително. Значи, когато затвориме на тези деца, които са ранени от екрана зависимост много рано, тук говорим за 5-месечна експозиция на пред екрани на детето, неговорещо, невербално, с кризите, с ходенето на пръсти, с всичките аутистични черти, за които може да си представите, въпросът е, че ние показахме с този рефлекс и в момента това се върти по цял свят от специалистите, защото е супер, може всеки да го... И аз лично препоръчвам на всеки родител, на всеки терапевт да пробват, които и деца да работят, да пробват, защото това е индуцирано от екраните. Защото в момента, когато терапевтираме и махнеме екраните, този рефлекс го няма вече. И в момента, когато отново някой, примерно, след 5-месечен детокс в детска градина или някъде му дадат на детето 1 час или половин час екранно време, говорим за тежките случаи, рефлекс се връща. Тоест, той е много специфичен за реалност за екранната зависимост.
Много специфичен. Във вашето семейство, всъщност, знам, че вие имате деца. Как работи този въпрос с екраните? Вие как го регулирате? Регулираме го с пълен детокс. Значи, ние като родители, ако ползваме телефона за... Нямате разговор. За телевизия не говорим, нали? В телевизия сме, съжалявам, че ще го кажа. Телевизор няма много отдавна. Още при първите ми деца, те са вече 18+. Даже съм го споделял. Кабелната телевизия просто в един момент се принудих с ножицата да го срежа, за да може бебето ми да не бъде излагано на екрани. Регламентира се много, много жестоко. В смисъл такъв, консервативно. Пред децата не се скролва задължително, защото примерът е изключително важен. Mm-hmm. Ако трябва да ползваме интернет или каквото и да е друго, винаги в друга стая. Тук вече опираме до преработка на самите навици. Разбира се, навиците. Елементарни са. Така започнахме разговор. Елементарно с примера, който даваме. Много елементарно примера да се даде. Затова, че аз ще ви дам друг пример, който ме изуми, когато миналата година бяхме на море. Чуждестранно семейство, което използва случая детето, когато беше във водата, за да извадят телефона, да проверят почта или там каквото и да е. В момента, когато видяха, че детето се излиза, веднага го прибраха. Така, аз обаче искам да се върна на тези рефлекси. Тук не става въпрос за примитивен рефлекс, тук става въпрос за патологичен рефлекс, придобит, индуциран от екрани. Това прави съвършенно друга играта с отношението към екрана. Този придобит рефлекс задължително ли го слагаме заедно с думата аутизъм? Ами в огромна степен. Значи, до сега аз лично не съм видял дете, което е в аутистичния спектър, който да няма този положителен рефлекс. Какво бихте казали тогава на родителите, които имат деца с аутизъм и гледат скептично в момента? Ами нека пробват. Ако този рефлекс проработи и там е положително, означава, че детето е травмирано в някакъв момент, може да не от екрани. Имаме два случая, когато зависимостта е придобита от песнички и от светещи и звучащи играчки. Тотално. Значи, представете си го. Които създават навик ли? Абсолютно. Пристрастяване. За тях те губят интереса към хората и се пристрастяват към обекти. Затова, примерно, когато е свръхстимулирана зрителната и слуховата система, дори да няма екрани, започва мигриране на зависимостта. Те искат въртящи се предмети, те искат някакви шумящи предмети и така нататък. Нещо да им занимава. Така наречените аутистични черти, реално обаче това е зависимост. Никой не е разглеждал до сега като зависимост. Тежка. Много дълга тема това всъщност и не е достатъчно това време, което имаме. Съгласен. Ми е интересно всъщност какво замества тогава, особено с децата с аутизъм, нали, за родителите, което е много важно. Тежка терапия. Не всеки може да си го позволи. Не е така. Не говоря за конвенционалните терапии за аутизъм. Те затова колегите в България общо взето ни обвиняват, че си правим пиар на гърба на нещастието на хората. Не, път има. И ние го доказахме. И това доказателство стои в Open Access, т.е. напълно свободен научен журнал, който започнахме да издаваме от май месец, но аутизъм се казва. Нали, ако го покажете, защото това е обществено, как да кажа, в момента интереса към тези изследвания не са само нали, на месец, но на терапевтична ниво, обща. Да. Един огромен, ще го нарека, той е алианс. Реално, за борба срещу екраните до 3 годишна възраст, от над 30 страни, когато прочетоха първите ни статии в тази посока, ни потърсаха и сме представители за България на този алианс. На 23 април направиха мощна кампания като ден без екрани и за срещу екраните в рана детска възраст. Гейнинг се казва алианса. Пак свободно, може всеки да отиде. Там са поместени всички изследвания, които реално са в тази посока, включително и нашите, нали, за да се убедят родителите, че това реално има директна връзка между аутистичните черти и целият спектър с екранната експозиция. И тук дебата вече не е пиар Везенков си прави на центъра, нали, а е поставен на масата в световен мащаб. Сигурна съм, че да. Аргументите са налични. Отново ще ви покажем, защото ще следим този дебат. Да. Със сигурност нямам търпение наистина да чуя и Кадиев какво ще каже, защото той има отношение към темата. Той е баща. Да. Много ви благодаря за това участие. Отвори се огромна тема. Надявам се да имаме и друг път среща. Ние чакаме Михаела Маринова и Кристиян Костов, които се запознават преди 10 години, но чак сега обединяват таланта си в нова песен. Ти си